Анемията е заболяване, при което се наблюдава дефицит на червени кръвни клетки и хемоглобин. Еритроцитите са отговорни за транспорта на кислород в тялото. Хемоглобина е вид протеин, който участва в строежа на червените кръвни клетки. Без достатъчно желязо в тялото, производството на хемоглобин намалява, което води до недостатъчно формиране на червени кръвни тълца, което пък, от своя страна, е предпоставка за развитие на анемия. Причините, които водят до развитие на анемия, са свързани основно с недостига на желязо, витамин В12, фолиева киселина, както и аномалии в синтеза на хемоглобин и червени кръвни тълца. Такива причини са повишена кръвозагуба, недостатъчен прием на желязо, трудно усвояване на желязо, недостиг на витамин В12 и фолиева киселина. Признаците при различните видове анемия могат да са различни. Добре е да отбележим, че тялото притежава способността да компенсира недостига на желязо в началните фази на анемия. Ако анемията е в лека форма и се е развивала в продължение на години, то тя може да остане напълно незабелязана. Признаци, на които трябва да обърнем внимание, са хронична умора, изтощение, липса на енергия, замаяност, мускулни крампи, бледа кожа, безсъние, главоболие, недостиг на въздух, липса на концентрация, чупливи ногти, напукани устни, деменция, нарушение на походката. Храните, които помагат в борбата срещу анемия, са богати на желязо и витамини от група Б, които играят главна роля в синтеза на хемоглобин и червени кръвни тълца. Освен това, както вече споменахме, препоръчително е да консумираме и храни богати на витамин С и бета-каротин, като цитрусови плодове, за да можем да повишим абсорбцията на желязо. Нека сега разгледаме по-подробно храните, които ще ви помогнат в борбата с анемията. Но преди да започнем, отново ви напомняме да се абонирате за канала Моето здраве и да активирате камбанката за известия. Червеното месо е най-богатият хранителен източник на хематиново желязо, както и на витамини от група Б. Освен това, месото притежава свойството да насърчава усвояването на нехематиновото желязо. Затова е препоръчително растителните храни, богати на желязо, да бъдат консумирани едновременно с животински храни. Зеленчуците са изключително полезна храна, богата на витамини, минерали, антиоксиданти и фибри. Някои видове зеленчуци се отличават с високото си съдържание на желязо. Това са основно представителите на зеленолистните зеленчуци, като спанак, коприва, както и представителите на кръстоцветните зеленчуци, като зеле и броколи. Желязото в зеленчуците е нехематиново, затова е препоръчително те да бъдат консумирани с храни богати на витамин С или смесни храни. Бобовите храни са богат източник на нехематиново желязо. Те представляват една изключително полезна и достъпна за всички храна, богата на витамини, минерали, антиоксиданти, фибри и завършени белтъчини. Тези им качества ги правят особено подходящи за вегетарианци и вегани, както и за хора, които страдат от анемия. Етките са особено здравословна храна, богата на полезни мазнини, витамини, минерали, антиоксиданти и фибри. Стремете се да консумирате етките в сурово и безсолно състояние. Можете да ги приемате като следобедна закуска или като ги прибавите към салатата си или закуската си от овесена каша. Цитрусовите плодове представляват богат източник на витамини, минерали и антиоксиданти. Те се отличават с особено високото си съдържание на витамин С. Както вече споменахме, витамин С спомага за по-доброто усвояване на нехематиновото желязо от растителните храни. Стремете се да консумирате богатите на желязо храни едновременно с храни, богати на витамин С. Червеното цвекло е изключително богато на желязо и притежава свойството да реактивира червените кръвни клетки и да подпомага притока на кислород в тялото. Тези му качества го правят особено полезна храна при наличието на анемия. За най-добри резултати консумирайте червеното цвекло във вид на прясно изцеден сок.
Черният шоколад е богат на антиоксиданти и минерали, сред които и желязо. Колкото по-натурален е черният шоколад, толкова по-високо е съдържанието на желязо в него. За най-добри резултати изберете черен шоколад с минимум 70% съдържание на какао. Консумирайте умерено, като част от добре балансирана и разнообразна диета. Редовната консумация на сушени плодове може да повиши равнището на хемоглобин, което ги прави подходяща храна за хора, страдащи от анемия. Имайте предвид, че тези плодове са с по-високо съдържание на захар, в сравнение с пресните плодове. Консумирайте умерено и като част от добре балансирана и разнообразна диета. За най-добри резултати ги прибавяйте към закуската си от овесена каша. Гъбите са изключително полезна храна, богата на витамини, минерали и антиоксиданти. Тяхното високо съдържание на желязо и витамини от група Б ги прави особено подходящи за хора, които страдат от анемия. Можем да обобщим, че анемията е болестно състояние, което се характеризира с недостиг на желязо, витамин В12 и фолиева киселина, както и с намалено производство на хемоглобин и червени кръвни тълца. Храните, които ни помагат в борбата с анемията, са богати на желязо, витамини от група Б, както и на витамин С и бета-каротин. Това са основно месото и рибата, зеленолистните зеленчуци, пълнозърнестите храни, бобовите храни, ядките и цитрусовите плодове. За най-добри резултати консумирайте добре балансирана и разнообразна диета, която включва храни от всички хранителни групи. Благодарим ви, че гледате видеото до края. Благодарим на всички наши абонати за подкрепата. Всеки коментар, всяко споделяне и всеки нов абонат са изключително ценни за нас. Не забравяйте! Консултирайте се с вашия лекар винаги, преди да предприемете определено лечение, включително билкови добавки и естествени средства. Информацията, представена тук, по никакъв начин не е заместител на специализираната медицинска консултация. Абонирайте се за канала, активирайте известията, ако още не сте го направили, така няма да пропуснете следващите видеоклипове, които ще публикуваме в канала Моето здраве.